Здравейте, в днешното ще ви покажа как да си направите базов ESX сервер. Ако ви харесва видеото, може да лайкнете и да се абонирате за канала, за да продължа да правя такива видеа. Преминаваме към видеоклипа. Като за начало ще трябва да си изтеглите Xampp. Линк ще има долу в описанието на клипа. Избирайте с каква операционна система сте и го теглите. След като сте го изтеглили, трябва да имате и тези всичките опции и сте го сетъпнали, нали? Трябва да стартнете и тия двете първите. И в момента ви работи датабазата на вашия компютър. Правим кратко прекъсване поради спонсорите на този клип, именно 5M Leaks България. В него може да намерите всякакви различни скриптове от ML-та, коли, преведени джобове. Та дори може да се намерите и готов сървър. Всичко това е безплатно, така че може да влезете и да го посетите. Преминаваме към видеото. Отваряте си това прозорче. В момента ви зарежда PHP админа. Това ви е датабазата. Тъй, че оттам ще става всичко. Ето ви е датабазата. Но в момента ще оставим за по-нататък. Следващото нещо, което ще ви трябва да си направите сервер, са 5M артефактите. Така че също за тях ще има линк долу в описанието на клипа. Теглите си последната версия, която е препоръчително. След като си я изтеглите, си я разархивирате. След като вече сте я разархивирали, си правите една папка, вкарвате всичко вътре и единственото, което ви трябва е FX сервер. Този FX сервер, като го отворите, имате, нали, трябва да ви зареди всичко, даже като ви зареди, ще ви се отвори TXadmin тук. Ако не ви се отвори, имате, нали, тук връзката. Така че тук не се логвате с юзернейм или пасворд, а се логвате с точно cfx.r. Конектвайте се. След като конектнем, трябва да сте изтеглили сервера, който е BaseESX. За него ще има линк в Discord ни. След като си го изтеглили и си го разархивирали, това са реално работи, които ще има вътре, имате ресурси, което ви трябва в момента да сте го разархивирали някъде. Отивате в Master Action, отивате на ResetFX Server, отивате на Extracting Server Data, отивате тук и си избирате адреса. Как да го копираме? Отивате тук, цъкате ето тук, копирате с Ctrl+C и с Ctrl+V го поставяте тук. Давате Next и давате, нали, в момента ще почнем да зарежда сервера. Тук в момента ни е именно и датабазата. Трябва да отидете на DB, ако сте на български, ако сте на английски, смятам, че може да си го преведете. Надявам се да сте достатъчно интелигентни. Тук пишете името, което е, отваряте си това, което е датабазата ви. След като не си отворил, пишем това име, което пише тук. Нали, смисъл ви може да напишете и други име. Но в следващия клип ще ви покажа как да се го къстамайзните. Създавате датабазата. Ето цъкате тук, той вече е, нали, автоматично. Цъкате SQL горе. С Ctrl+A командата и с Ctrl+C копирате цялото. С Ctrl+V го поставите и цъкате изпълнение. Чаквате да ви зареди. След като ви е заредил, цъкате тук, пак, нали, на нея. И си имате абсолютно всичко вътре. Отивате на TXadmin, виждате как ви е дал ерор, защото нямате свързана датабаза. Отивате тук. Ето всичко ще ви е нагласено, нали, обаче ако тръгнете да смените името на датабаза и така трябва да го промените, нали. Примерно искате да го кръстите ESX само, нали. Обаче тук си го смените, сейвате си го и тук трябва да напишете само ESX. Абсолютно нищо друго не трябва да променяте. Друго нещо, което ще ви трябва за направата на сервера ви е ключ, като в момента си избирате един ключ, си правите, създавате си един ключ, нали, Create New Server, запишете примерно така dev, така пишете си IP-то, тук си пишете IP-то, примерно HIX, и тук избирате, не знам какво ще хостите, ако от вас, примерно пишете Alcher Home, пишете Home, и аз не съм робот. Това е като цяло, линк за сайта ще има долу в описанието. Ключа, който
ви генерейтна, го копирате и го пействате точно е тук, където пише лиценз key. Следващото нещо, което ще ви трябва е Steam WebKey, API Key, който може да го намерите на линка долу в описанието. Този ключ, който е такова, го копирате и по същия начин го поставяте ето тук в кавички. Тук, що сървърчето ми се рестартира, виждате тук как вижте, че датабазата е конектната и няма никакви проблеми, даже няма никакви ерои в сървърчето. Сега единственото, което трябва да направите е да влезете в FiveM. След като вече сте в FiveM, тук отляво имате едно on one, цъкате го и чакате да ви зарежда сървъра. Изчаквате ресурсите, всъщност те в момента са и малко и започва да ви зарежда сървърчето. В момента сме в сървъра, написал съм си едни рандом раути, създаваме, в момента сме в сървърчето, имате, може да си смените тук раути, които аз съм пейснал. И какво имате да направите? Имате си команди, noclip, имате си команди, но вие не сте админ. Въпросът е как да се сетнете админ. Отваряте си TX админа, отивате на конзолата и пишете set group, едно ID-то първо, admin. В момента си дадах permission, като проверявате отгоре ви пише, имате си noclip, буквално имате си всичко, имате си инвентар като цяло, свърля и дай. Всичко ви работи и какво имате една готова основа. Надявам се видеото да ви харесало и в следващото видео ще ви покажа как да си слагате скриптове, как да си направите коли и съвсем още други работи. Чао, чао!